Ела с мен под карантина за един ден. Аз съм Мариела, на 33 години с шарка. Не знам какво съм карала и какво не съм, но имена цъфнала. Сутрин се събуждам с тежки сърбежи, горящо лице и желание да се отъркам на всички уния деца по морето. Щото и аз трябваше да развявам телеса на плажа, ама на. Освен, че ми отнеха морето, пъпките взеха и рутината ми. Актуалната ми такава включва да си завлека сърбящото туловище до банята, да му измия зъбите, а той пъпчасалия фейс да хидратирам с 2 шепи вода. Подсушавам го и сега е време сърбежите да спрат се и той магичен спирт. Минута по-късно балансът е възстановен, лицето спира да сърби, но почва гърба. Викаш мъжа да мажете дружно и се усмихвате под мустак и двамата знаете, че ситуацията ви е абсурдна изцепка. Споко, тя вселената си знае работата и сега просто се играе на шах. Ама междувременно все пак трябва да ядем нещо. О, колко хубаво, ще направя палачинки. Аз нямам брашно и сода и захар. Все тая. Експериментирам с каквото имам, джапанка не джапанка, това е закуската. И докато се опитвам да съживея страдалия си организъм, който отчаяно се бори за надмощие, се чудя с какво да оплътня времето си, след като съм изчистила цялата къща. Време е да си оформя сайта сам самичка, защото пари за специалисти нямам, а бълвам идеи и е крайно време да видят бял свят. Въоръжавам се с малкото ми налични умения и драпам с часове из дебрите на WordPress. По-късно получавам нещо, което задоволява очакванията на човек с пишмян професия. Уплътних няколко часа, в които преборих чесането и свърших една бая полезна работа. Бето май и да си с шарка си имало предимствата. Каза тя, след като преобърна къщата за 3 път, сайта си за 4, графика си за 2 и почти не се почеса. И ако понякога ти изглежда така, сякаш вселената ти изкъртва плочките, пъвате в сянката ти, не бой се. Днес е прах и шум, а утре ново начало. До тогава над нещата и до скоро.